Аз имам документи, които имахме от 26 септември 19 година с рентгенова документацията и скенър. Имахме COVID още тогава със същата картина, която имахме сега и при другите болни със същите пневмони, матово стъкло от до. Но тогава не знаехме първо COVID какво е. Никой не знаеше още тогава и никакви предпазни мерки нито аз, нито персонала е взел. Имахме и други случаи, подобно на същата картина, дето я виждаме в момента. Даже абсолютно тя, жената, остана тук някъде около един месец, докато да я излекуваме напълно. На никой не е ясно пътища за предаване на инфекцията. Имаме много случаи, което жената е болна, мъжа не е болен. От едно и също семейство ползват една и съща спална, помещение, децата не са болни от COVID, жената или мъжа. Единият от тях само е болен, а другият е здрав. Въпреки, че те живеят и с дедовци, и с баби, нито са заразени, нито са болни. И заради това ние трябва да ползваме маски, дистанция и тия начини да се запазиме. При грипа може цялото семейство да бъде заразен. Нали? Да поеме единия кашля срещу другия и другия го хваща и по-бързо предава инфекцията. А при COVID е малко по-различен. Там няма веднага кашлица, кихане, такива неща няма. И дори да има, може да не се зарази от среща. Всичко зависи от имунната система на един човек. Ние имахме много болни, които, например, 23 годишен, дето женен, постоянно спи с жена си, без да се взимат предпазни мерки, но инфекцията тя не е болна от COVID. При орален и вагинален при нея нямаше COVID. Не е както при грип. При грип е повече предава инфекцията. По-опасен е COVID, защото пневмонията, която я прави, винаги води до дихателна недостатъчност. А при пневмоните, при грипа образува една пневмония, но може и да няма дихателна недостатъчност. Това е разликата между едното и другото. Коронавирусът засяга абсолютно всички органи. И заради това ние винаги на основния орган, който е сегнат, е белия дроб. По принцип и бъбръци, и черния дроб, и напоследък след оздравяване от COVID-а, удра и неврологична симптоматика имат. И някои от тях постоянно им боли главата, някои не виждат хубаво, не може да... просто имат смущение в зрение. Които са минали, вече нямат симптоматика, но новите, основното е задуха. Суха кашлица с задуха, с тяжест в гърдите. Това са основните симптоми. Излекуваните няма поразяване. По принцип имаме медикаменти, които махат фиброзата. Нали? В момента имаме фиброзим, който много добър ефект има. Оправят се нещата. Според рентгеновите изследвания, които ги правим след 1-2 месеца, напълно се резорбира и няма нищо, което да ни притеснява. Като възраст имахме от 93-97 годишен, даже един. Днеска изписах 87 годишен и 4 месеца. Има повечето са възрастни с много други заболявания. Не е вярно колко е погълнал вируса. Основното е при него всичко зависи от имунната система на един човек, а независимо от вируса. Вируса е един и същ. Вируса веднага размножава във всеки един организъм, когато постъпва. А винаги зависи от имунната система на един човек. Хубаво е сега, понеже чакаме грип септември, октомври месец, първия грип. Хубаво е да се взимат маски, да се ползва дистанцията, защото колкото да е, и тия грипове не са леки. Зависи от щама, какъв щам ще пристигне в България. Трябва да се спазват хигиена на първо место, маски да се ползват, защото колкото да е, това е ограничава
действието на грипа и на ковида. По този начин, по принцип, когато ползваме хигиена по-често, намаляваме и процентите за грип. А другите грипове, ние ги знаем, че са временни. 10 дена, 15 дена, карантина в училищата, в детските ясли и свършват нещата до там. Но при корона до този момент никой не знае нищо. Излиза, че трябва да приемаме, че ще живеем с тази инфекция.